Така, хора, включваме се за малко, правим обер в GTA 5. Аха. С... така. Това е магазин. Къде? Къде? А, ето. Ето. 40 секунди. Айде. Обрахме го този магазин, сега бягаме от полицията. 4 звезди. Между другото, пишете, ако искате, нали, да играем GTA 5. Тук се включвам само за малко, нали, само да ви покажа, нали, оберът. Се включвам само за малко тук, но... да. Ако искате на GTA 5 да снимаме, ще почна нова игра. И, нали, тази ще си е сильна, разбира се, нали, да такова. Обаче ще почна и нова игра, в която да може да играем, нали, ние. Как ги избрах тия, те се претрепаха тук. То ясно е, че малко не се няма. You're losing the crew. Аз малко се блъснах. Това трябва да дойда при Франклин. Аре, Франклин. Какво е за какво? Следваме Франклин. Аре, няма ли поне да ми стане си оттам? Няма да ми свети само червено сино. Не! Къде отидох, бе? Дано да си познал, че... Направо не знам. Не. То от началото, както почнахме мисията аз бях с Франклин и нали, играх с Майкъл, играех с Майкъл, играхме с Франклин и сега пак сме долната с Франклин, така че да. Те другите се загубиха някъде, изтрепаха се. Не трябваше да ги избереш. Аз първия път, когато го правих това за хаш-дуелото, нали, когато трябваше да избирам хакери, там кои да са драйверите или нещо такова, когато трябваше да ги разбирам, аз си мислех, че трябва тях да ги побеждам и затова ги избирах с по-малко скилове. И затова, като ги избирах с по-малко скилове, сега направо се осрахме и сме само двамата с Франклин и тая най-добрата хакерка. Защото накрая, когато трябва да избирам хакера, тогава разбрах, че трябва да избирам добре и затова... Кой е това? Не, чакай. Това Майкъл ли? Фокус тук. За таргет. Кой е таргет, бе? Който е таргет? Аха, полицията. Бомбукля! Чакай се. Не! Бусът се обърна! Дигнахме го. Ма аз ли съм? Tu съм Майкъл, бе. Не, аз не знам кой съм. Аз съм при тази хакерката. Не. Добре, да, кой съм? Да видя поне кой съм. Майкъл? Ама той Майкъл не беше ли са на мотора?
What the fuck, кои си ти двамата на мотора? Единият с Франклин, да, другия кой е? Това бушче си е бързо, камо ли. Оп! Кой е с моторите сега? Франклин, да. Това другия, не го знам кой. Деца потребни. Go to lockup. Добре. Това майче е там при агенцията на Лестър, където е. Или не, не знам. То не знам дали е агенция, по-скоро е офис или нещо подобно. Ама... Как бе? Още не съм отключил Тревор, между другото. Така че да. И вие сигурно повечето от тия, където играят GTA 5, ще знаят, че още не съм отключил Тревор, защото на тази мисия по принцип няма Тревор. Има само Франклин, Майкъл, Лестър, тия двамата, тримата, единия хакерката, да, и така. Не е на това, така че да. Не е тук? Аха, ето го. Не го видях. Мърчандайз, мърчове ще правим на... Това има вече. На GTA 5 има мърчове, доста даже. Ето го, Лестър. Това на мотора е бил това, зад нея. Я ще празнуваме в някаква къща. Добре, това го скипваме, защото по принцип майче няма да има нещо друго интересно. Да, Haste Paste, The Jello Store Job. Добре, ограбихме го. Ами това е GTA 5. What the... Кой е това? Франклин. Ала, Франклин, какво правиш, пич? Абе, Франклин, фани си работа, бе, пич. Бързо, бързо, сменяме Майкъл, бързо. Тук ще ни баннат. Франклин, намери си друга работа, човек. По-нормална работа нямаш ли си? Бати. Как си де? Така... Той заспа нашия... Майкъл ти поне изпу. Така... Мъж с жена, по-добре. Абе, мамо. Така. Играем Story Mode, няма мултиплеер, защото това е кракната версия. Всеки знае. В принцип ще имам кракната версия. И това беше. Чао.